увеличиха с 50% парите на силовите органи. Малко да им светне в компютъра. Пю. А защо ли така силно мотивират нашите брати от така наречената родна милиция, които са почти 80 хиляди? Това е тяхната частна армия, която ще бъде изпратена срещу теб, срещу твоите роднини. Тази частна армия ще разбива вратите ни, ще ни слага белиздици, ще ни бие, ще ни унижава в името на новия световен ред и евроджендърското робство, което предстои. Но, скъпи приятели, както миналия път ви казах и както предпоследния път ви казах, ние сме в много изгодна позиция. Защото Доналд Тръмп Велики тръпна своята сила и мощ на най-мощната и военна-икономическа сила в света Америка от така наречения Евроджендърски съюз. Отдърпа и своето влияние от нашата малка и красива родина.